И здравейте на всички от YouTube, аз съм Пепи, това е на клипче на Call of Duty Black Ops. Тук до мен е един приятел, който, сега ще ви кажа как се казва, представи се. Да, от миналите клипове, найс. И тук сега ще направим една поредица, разбира се. Еле, аз трябва да се кача в колата, бе, аз съм много тъп. Пара, пара, пара. Пъх. Абе, батък. What the fuck? What? Брат, ще пробвам новото. Газвай, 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 газвай. А, то така било, значи. Ага. Бах, има умното управление, има това. С клавиатура и мишка. Бата е с мишката управлявам колата. Аз мога да управлявам кола. Деле, майко ми. Офшо. То е на руски та игра. Найс. Тук сме някакви по джунгли, джунгли, джунгли. Стойката даже ще види клипа, да видиш какви джунгли сме тук. Бате, джунглите, бате. Самолети, мамолети, дрън, дрън, дрън. Еф, да. Той, кажи какво играеш. Една игра с камион. Ни. Паня тая. О, аз тук ще играя, брат, стелт. Да, бе, ще играя стелт, но някой друг ден. Играя стелт, но някой друг ден, човек. Ме, аз забрих да кажа, аз играем... Играем Call of Duty Black Ops. Едно. Има ли пичове за убиване? Охо! Почваме лето. Аз ще заколя, защото си много бърз. Виж какво ти вика. Че ми ръсиш. И какво? Мри бе, мърша. Грозно домам. Записвам ми. Що? Що питаш бе? Много се зле човек. Че има ли някой вътре? О, има и то. То му пръсна в музика. А, сега ще ви почна. Ай! Да? Или как ми лагва играта малко... Малко ми лагва, найс. Защото записвам, брат. Бе, мрете, бе! Мърши грозни долни. Шибани мърши, бате. Аре, не знати те къде се намерим. Дей, опа то! Мърши! Мрете!
Бате, какво е това земетресение? Къде става тук? Аз по това па не мога оцеля път 2 дена. Играта не стига, че ми върви с 20 FPS. Ай, управи се поне на 30. Аре, мри пъти, бе. Леле, колко гнасове има тук. Стой като ти, докъде стигна с мъдра нора? Бата, тия са 300. Маште. Мърша грозно. Не ме стреляш. Аре бе, 300 дена чакам. What the fuck? Ей! О майко мила. Американеца, бате. Гошко, кажи как вика. О майко мило. Вие чували ли сте о майко мило? Бах тякото оръжие, човек. Тя направо ще им пръсна тиквата си. Малат! Какво ни е тоя, бе? То му пръснах музика. Ма! Нещо... Бъде, добре, вижте я. Как мога да е толкова неблагодарна? Какво викаш? Тук се запечих. Аре, па ти отключвай, бе. Бах ти бавняра. Но то долу ли има? Ле-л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 е. Какво е това, бе, бате? Данена гранатка е тук. Си имаме. Което даже и не подейства толкова много. Умри, бе! Стучо, записвам, брат. Стига си псуваме. Да. Виждате каква е картинката тук. Къв си ти, бе? Бата, къде ходиме? Газ? Ти къде си тръгнал? Тия ме стрелят. Оф, ти си аз е за ти, найс. Какво ще цъкаш? Call of Duty Warfare. Говори малко по-силно, ако обичаш. ПВС. Не ми трябва това, бе, ти си... Абе, това, бате, това много е тъпо, това нещо. Но това ми трябва мене. Бате, вижте, човешки крак лежи на пода. Тя сте... Човешки крак лежи на... буквално на земята, в пяска. Какво, бе? Тя ни избиха като кученца. Буквално ни избиха като кученца, брат. Ари газ. Тичаме тук някакви храсти. Се правим на пичове. What the fuck?
Bre, bate, vište. Ajde, slizame na dol. Woo! Dabe. Au. Gaz, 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 gaz. Добре, че скочих. Иначе ми е мъртво. Аре, нацисти, мрете! Брат, нацисти грозни умрели. Гей, батай ги от цел гараж нацисти. Гледай, бе, е тия нормални ли са? Гледай, фърчат кости и кокали. Изобщо. Бате, при мен фърчат някакви кости, кокари, какво си сетиш, старца, ръце. Аре, газ. Газ, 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 газ. Мрете! Йей! Вие сте много тъпи. Вие сте много тъпи. Газ, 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 газ. Какво да ме зарежете, човек? Ми се освърна и добре. Е, саме... Е, бах. Найс. Играта е на руски. Найс. И това ще е от клипчето, дано да ви е харесало. Ако искате още клипове, и аз не знам. Така че... Фаре път ти, бе! Това ще е от клипчето. Дано ви е харесало. Дайте лайк, дислайк. И правете какво си искате. И е... Чао!